Буквално в последните секунди, а и в момента, камъни летят към сградата на парламента, счупени прозорци и прожектори са първите поражения върху сградата на Народното събрание. Стотици хора са обградили парламента с викове "Оставка". Има плътен полицейски кордон, който се опитва да спре протестиращите да не влязат в сградата на парламента. Там сега е нашият репортер Рада Богданова. Рада, няколко думи за ситуацията при теб. Рада, чуваме ли се? Рада, ние те чуваме. Общо взето разбираме какво се случва около теб. Знаем, че е много шумно. Въпросът е, чуваш ли ни? Да, сега ви чувам. Намираме се пред на Народното събрание. Тук има поне няколко стотин души. Аз самата не мога да преброя. Всички те скандираха оставка. Казаха, че се тук заради високите цени на стока, но искат оставка на правителството. Ето в момента чувате всеки ден, че е така да ги гледат. Преди малко сега да разговарям с няколко души. Просто коя оставка искате от която изберете за начало на правителството. Много е лоша връзката. Рада, много е лоша връзката в момента. Ще изчакаме няколко минутки, вероятно, за да можем да оправим нещата, а вероятно ще се опитаме да включим и телевизионните ни камери, които са вече там. Но преди това, към Пловдив. Вече разбираме, започва още една вечер на масови протести в страната. Знаем, че над 5000 души са излезли във Варна. Какво е положението обаче сега в Пловдив? Включваме Благой Бекриев. Благо, като че ли при теб в момента е сравнително спокойно, така ли е? Добър вечер, Ники. В този момент протестиращите започват да се разотиват. Тук от главната улица, където продължи протеста им, той започна малко по-рано днес пред централата на EVN. Освирквания, около 600 души се събраха, освиркваха дружеството за пореден път, като скандираха, цитирам, EVN вън, мафия. За първи път тази вечер протестиращите се опитаха да блокират един от централните булеварди на Пловдив, Цар Борис III обединител, но полицията ги спря и те не успяха да стигнат до шосето. Иначе хората масово днес скандираха оставка, като този път поискаха оставката на цялото правителство, не само на Симеон Дянков. Хората казаха, че следващия, който трябва да си отиде, това е министъра на икономиката Делян Добрев, тъй като по думите им той също носи вина за високите сметки за тока и парното. Хората поискаха да разберат какви сметки всъщност плащат за ток и служителите, които работят в EVN. Още една кола на австрийската компания беше запалена рано тази сутрин към 2:30. Тя е запалена умишлено, като това е четвъртият автомобил, който гори на дружеството от началото на протестите. За сега тук нещата са спокойни. Имаме уверението, че протестиращите в момента се разотиват по центъра, но не е ясно дали те отново ще се съберат и дали ще блокират булевард или отново ще отидат да скандират пред дружеството, което се заканиха да замерят с яйца и камъни. Добре, такава е информацията на Благой Бекриев към момента. Като че ли нещата в Пловдив са сравнително спокойни, но ако има нужда, ще го включим отново. Отново в София. Камъни летят към сградите на парламента. Последната информация е, че жандармеристите се опитват да изблъскат хората, за да създадат достатъчно отстояние от парламента. Органите на реда обаче вече са отвели някои към полицията, им арестувани. Да чуем какво се случва там, Рада. Рада, слушаме. Не знам дали ме чувате. И то много добре. Ето това е атмосферата от протеста. В момента скандират българи юнаци. Тук са поне 1000 души, които са провокирани от високите цени на тока. Скандират също така оставка. Искат оставка на правителството. Точно преди малко прехвърчаха, предполагам, камъни. Така се чуваше по щитовете на полицаите. Ето сега им задават въпроси защо мачкат хората. Аз до този момент не съм видяла полицаи да мачкат хората. Казах ви, че буквално и покрай моята глава прелетя камък. В момента ето виждаме Висерела. Ето виждаме един човек, който го задържат в тълпата. За какво скандирате? Ето отвеждат един задържан.
нямаме възможност да го разпитаме за какво точно е протестирал, но ето чуваме възгласите на протестиращите. Тук определено напрежението е ескалира. Отиваме отново да се... Да. Задържания е човек, който хвърли камък. За какво беше арестуван той? Не съм сигурна дали точно този човек е хвърлил камък, но да, аз видях, че се хвърляха предмети. По шума върху щитовете на полицаите, предполагам, че това бяха камъни. В момента има леко затишие. Рада, има ли някакви поражения върху сградата на парламента в момента? Можеш ли да видиш някакви поражения? Аз не виждам. Аз не виждам в този момент, но ние самите дойдохме тук преди малко. Виждате, че протестиращите са от страната на градинката между парламента и университета. Има достатъчно голямо разстояние между тях и между сградата, така че поне аз видимо не виждам някакви поражения. Добре, нека се опитам да разговарям и с самите хора. Кажете. Какво? Тук. Кой ви е мачка? Мачкаха полицаите. Ето тук един човек казва, че... какво хвърляхте? Никой не е хвърлял, аз бех до съм полицаите. Обаче ето тия на хубавото там. Другите ни просто ни притиснаха. Аз съм викал дори че мачкат хора да се дръпнат оттам. Да спрат. Колко часа? Добре, Рада, ще спрем за момент директното ти включване. Това на този етап. Така е, но ще се опитаме след минути, ако се случва нещо важно при теб, ще включим Рада след минути в емисията. Във Варна отново излязоха около 5000 души. Искра е там. Искра, дали може да ни разкажеш при теб какво е положението? Ескалира ли отново напрежението във Варна? Ескалирало, но очудващо тук се събраха над 5000 души след вчерашният близо 30 000 протест. Очакванията бяха за значително по-малък брой ентусиазирани да протестират днес. Уви, тези очаквания не се оправдаха. Протестиращите тръгнаха от общината, преминаха по Княз Борис I и преди секунди буквално тук този булевард зад мен, булевард Левски, беше залят от хора. Движението беше спряно. Хората се организират да протестират и утре дори ще направят едно шествие в памет на апостола на свободата. Сега множеството се предвижва по булевард Левски. Предполагам, че ще блокира. Там има голям светофар. Ние продължаваме да следим движението на протестиращите. Дали ще се стигне до някакви ексцесии, ще има ли сблъсъци с полицията. Такава е информацията на Искра Румова в момента от Варна. Връщаме се бързо в София. Следим събитията директно с помощта на Рада Богданова. Рада, какво се случва сега пред парламента? Има ли новини? Точно в момента хората скандират без агресия. Отново прелетяха предмети. Самите полицаи казаха, че това са и камъни, и клони. Ето сега отново има затишие. Тук мои колеги питат полицаите защо. Дошли се тук да протестираме. Кой бие? Ето тук отзаде. Ето бие журналисти отзаде. Питайте него. Ние също сме журналисти. Ето. Колеги питат. Хората твърдят, че полицаите ги блъскат. Напрежението е ескалирано. Само един ли е арестуван до момента? Успя ли жандармерията да овладее ситуацията при теб, Рада? Да, много съжалявам. При мен е много шумно. Не мога да чуя въпроса ти. Ще повторя това, което виждам. Тук няколко души питат полицаи защо ги бутат. Аз не видях полицаи да ги бутат. Това е което виждам в момента. Добре, да обобщим информацията, която разбираме, всичко, което ни каза Рада през последните минути и така има... Слушаме те, да, още малко. Слушаме те, Рада. Виждам, че хората се изтеглят. Вече тръгват посока към ректората. Далече. Кой ви буташе? Опишете ми, защото не виждам. Без причина полицайите ни бутали. Кажете, кой ви буташе? Вие не виждате ли? Вие сте с нас. Добре, Рада, ситуацията в момента е такава. Зрителите виждат всичко, което се случва пред парламента. Има някакви
камъни, вероятно, или предмети, които са хвърляни по сградата. Които са летели по сградата на парламента. За сега има информация за един арестуван. Възможно е обаче още хора да са отведени в полицията. Стотици, доколкото видяхме, се събраха тази вечер пред парламента. С помощта на жандармерията полицията овладя ситуацията и последните данни са, че протестиращите се оттеглят от сградата на парламента. Протестите обаче продължават. И продължаваме да ги следим. Това е голямата тема в България през последната седмица. Другата голяма новина от днес е, че всичко това става на фона на едно уволнение. Много важно. Премиерът уволни Симеон Дянков. Броени месеци преди изборите финансовият министър ще бъде сменен. Според опозицията сега оставка трябва да подаде цялото правителство. Всичко за рокадите в кабинета сега ще научим от Марина Стоименова. А сега какво се случва само на метри от Марина? Както по последна информация, жандармерията е успяла да изтласка многохилядното шествие, което се отправя към Орлов мост. Там обаче хората са блокирали коли на градския транспорт. Сега от Рада ще разберем каква е ситуацията. Ето това е булевард Цар Освободител. Виждате го абсолютно празен и в двете посоки. Знаете само преди няколко минути какво беше в градинката пред парламента, където хората скандираха оставка, оставка. Там полицията ги изтласка. Имаше хора, които твърдяха, че полицаите са били груби. Видяхме също да прехвърчат камъни и клони. Сега в момента протестиращите са блокирали Орлов мост. Не знам дали вие чувате отново възгласите са оставка. Ние отиваме да се приближим към тях и да видим колко време ще продължи тази блокада. Ето пък тук ще помоля оператора да завърти камерата. Ето полицейските части, които идват да се включат към своите колеги, които са на Орлов мост. В момента и жандармеристи се изравняват. Идва още една голяма група. Ето и от тази страна можете да я видите на булеварда. А също така, ето това са полицаите. Сега ще помоля оператора пак да обърне към протестиращите хора. Тези, които са блокирали кръстовището. Ние също тръгваме натам. Да, Рада, очакваме действително включването след секунди, защото може да се окажем в центъра на сблъсък само след по-малко от минута, когато жандармерията ще бъде съвсем близо до протестиращите на Орлов мост. Имаме готовност да включим Рада буквално след секунди. Това, което разбрахме, че мъж с маска на лицето е счупил с камък страничното огледало на полицейска кола. Има поражение и по парламента. След секунди ще включим отново Рада, за да разберем какво се случва там. Сега имаме възможност да разберем каква е ситуацията с протестите пред парламента. Последното, което видяхме, е, че протестиращите бяха изтласкани от жандармерията към Орлов мост. Рада Богданова вече е при тях. Рада, какво се случва? В момента протестиращите пеят химна. Малко преди това те се обърнаха с нецензурни реплики и скандирания към министър-председателя. Ситуацията е спокойна. Не са се увеличили хората, които са тук, блокирали кръстовището на Орлов мост. Полицейските сили, както виждате, стоят строени ето тук. Това са полицаите, които за момента не се намесват. Всъщност, трябва да кажа, че скандиранията тази вечер са абсолютно разнопосочни. От сметките за тока, включително тук има хора, живещи в центъра на София, които това лято протестираха срещу винетките. Чувате оставка. Защо? Защо оставка? Защо ли? Защото нашите деца трябва да имат бъдеще в тази държава. Защото ни писнат поръчкови медии, поръчкови политици и мафия и монопол. От това ни писна. Писна ли да се мъчим в тази държава? Ето чувате, твърде общо звучи това, което е събрало тези хора тук. Всичко започна от протеста за високите сметки на тока. Това беше в началото. Ето виждате, тук са и хора от всякакви възрасти. Няма държава, има картел. България, събуди се! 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 Добре, кажете какво очаквате след тази вечер, след събуждането, какво... Оставка на правителството! Не искаме реформи, искаме оставка! Тук
Тук сме и заради тия 2 милиона българи, които са извън страната. Точно така! Тук сме заради много неща. Точно така! Нацията загина! Нацията загина! Геноцида срещу целия български народ! Мизерията е додолу! Оставка! Оставка! Рада, благодарим. Рада Богданова с последно включване за момента от Орлов мост. Стотици протестиращи, но и много полицаи остават на Орлов мост. Като че ли днес протестите са с най-много хора и с ескалиращо напрежение са в София. Рада, какво става при теб? Протестиращите се изтеглиха по канала Евлоги Георгиев в посока към Граф Игнатиев. Всеки момент тук ще пуснат движението. Наш екип продължава да върви с протестиращите, за да можем да информираме за всяко последващо действие. Когато си тръгваха от тук, те пожелаха иронично довиждане на полицията. Продължаваме да ги следим и ние. Рада, благодарим много за прекрасната работа през последните минути. Рада Богданова директно от центъра на София. Тя остава там. Ние имаме готовност при извънредно положение около нея, извънредни събития около нея, да направим веднага директно включване. А иначе късните новини са както обикновено. В тях ще направим обобщение на целия ден.